така снага, кончице речови. За корука много специално за детето. Поздраве лично и от мене, и от мате Колю. Една студентска циганка, една студентска циганка, купила си нова робка, па отишла на пазара. Една студентска циганка, купила си нова робка, па отишла на колото. Ой, Рашко, Варвалея Рашко, Варвалея Рашко, Варвалея Рашко, ой, Рашко. Ой, Рашко, Рашко.